Здравейте хора, аз се казвам Крисо, добре дошли в първото видео на Roblox Gameplay. Днес ще играем с Bobby Build на Murder Mystery 2. Ужасен съм. Добре сега. Да влизаме. Чакате в ММ2 и ще ти дам няколко уепъни, ако стигнеш 10 левел. Обещавам. Добре. Аз съм вече и лайт. Има бумбокс. Мога да пускам песни. Добре, 7 левел съм, 7,5 Аз съм 44 левел на елайт. Браво. Добре сега. Аз ще направя дуели. Аз ще го направя дуели. Следващия път. Всеки знае какъв е. Защо се споделям екрана? Спри си го просто, няма значение. Това е най-гъбното нещо в света, което съм правил. И сега се пуска екрана. Аз се ползвам хакове. Аз съм чисто бял в тези видеа. Ако не ми вярваш, провери футъча. Ще го видиш на YouTube. Аз се хаквам. Когато съм на публични сървъри, може да съм хаквал, само за кеф. На чаленджи на видеа не хаквам. Един път хаквах, но това беше един път. Там с Тилянка. Да, знаем това. Буквално аз съм се намеря с дет. Да, дет си. Айде те. Киси. Не! Моля те само да излизай, моля те не ме затваря, не рейджвай. Пистолет и нож. Спокойно. Айс Драгон. Ще ти дам карот, байогъл. Не. Ще ти дам по 3, които ми се повтарят. Той е Стъртъл, Попсикъл. Кой лево трябва съм за 3 гриш? 10. Аз съм 7. Да бе. Цъкай фактори. Факторито цъкай. Кода цъкам, майка? Или не, workspace. И днеска, ако съберем малко парички, ще си купа пауъра нинджа. Сега. Добре. С което ти е по-удобно, играй. Честно. И с никой не ти е удобно, нали? Да, двете никога не съм ги взимал. Имаме 11 минути само да се разхождаме. Дете си, брат. Не съм дет. Точно, ще ти го забия в главата. Чакай, защо е на двете? И да звучи, че... Не ползвам спидхак. Защо? Тук няма спринтване. Има шифтване. Това е нещо. Което е още по-гадно. Да потанцуваме. Само да си затворил. Моля те, просто ли прави това? Искам това да не правиш. Моля ти се. И не ме блокирай. Гледай като съм някакъв. Добре. Искаш да ти покажа едно секретно място, ела? Преди дуела. Ела тук. Да, това се знае. Ври се. What? Как влезе? Ето. И с този клип влизам при Зайк. Не знам как се казва. Добре. С което е по-лесно? С двете просто ги слагай толкова. Слагам, че ти си с нож, аз съм с пистолет. Става ли? Не. Аз не! Заклещих се. Дебел такъв. Welp, маршал 2. Човек има един хак. Ако се сетнеш и после отидеш пак там, май може да вотиш втори път. Не знам дали е пачнат. Мога да пускам и среди цакълс. From out of the sky. Буквално. Enable During Intermission. 3, 2,
Едно? Няма шанс да намери. Няма пускам песен на дуели, прекрасно. Няма как да те намеря, имам цели 11. Знам къде си. Май знам къде си. Дарете където си мисля. Няма да ме намериш. Не е там където си мисля. Къде съм? Кажи. Мислех, че има едно секретно място, няма да ти кажа къде. Дали е на второто секретно място. Какви секретни места си 5 лева? Дали си в каминката? Какви кабинки, бе? Кабината. Кабинка на асансьор или кабинка на лифта? Не, бе, камината. Камината. Топло, студено, жълто, зелено. Сега, на най-близкото място. Компютърният бот обикаля, брат. Може да се ослушам просто. Аз съм про. Нали? Да, но добре. Пате! Верих, пате. Брат, къде си? Тайна! Няма да хаквам, няма да си пускам ексрея. На последната минута само ще си го пусна. Добре, ако си пуснеш ексрея... На последната минута, т.е. на една минута, като остава. На последната. Добре, дете ми остат. Човек, къде си? Поне може ли ми кажеш следващия път там с края аз? Не. Тайна. Тей, пам. Не е често да си подсказваме. Да, не е често, окей. Това не е интересно се криеш, това не е хайдъл си, како... Видяхте. И аз просто... Това не е често! Какво е асасин? Тъпчо. Да бейте да кажеш тъпчо. Пистолет срещу... Аз съм съвсем. Ножка срещу ножка. Байолап. Няма да играя повече на този Office 15. Да, не съм моят. Имаше един интересни карти през Halloween евента тази година. Миналата де, 2024. Добре. Да видим. Сега. I think the apples rotted right to the core. Знаеш как да хвърляш нож? Да. Как? Просто питам. Никак. Не има как. Как? Няма ти кажа. Аз зная. Просто питах дали ти знаеш. Когато най-малко място да можах да можеше мозъка ми да измисли. Айда. Хвърлям ножове да знаеш горе-долу къде съм, защото ми е леко жал. Тоест ако видиш нож да ми дава, бегай. Нали знаеш, мога просто да спра и да се ослушвам. Какво имаш? Нали знаеш, че мога просто да спри да се ослушвам далеч или близко. Ослушвай се, не знам къде. При клюкарките. Да. Как мислях, не мога да разбера. Защото те си мапват с някакви лабиринти.
Защото хората са казали да си жив и здрав, прати. Защото хората са казали да не мога да говоря. Време е да танцувам! И време е да танцувам! Не, моля ти се, не ме затваряй. Това само ще помоля. Да се направя видеото после, ако искаш. Аз не го въобще. Чакай да направя дуел. Пистолет срещу пистолет, става ли? Добре. Как да правят дуели? Ами, трябва да си оунър на сървър. Трябва да си човека, който създал правил сървър и можеш да. Ресършва си ли, че любимата ми карта. Сега. Няма се тръгнал на лесно място, защото всеки може да се най-тръгне. Има един шорткът. Искам да ми помогнеш само да тира в този шорткът, че трябва много човека. Добре. Трябва една Да, мога да съм на 3 км, защото ако не съм, ще се гледам. Аз знам тази карта толкова добре. Добре, не идва, слава Богу. Каква кола види? Лошо. Аз ако да крис, още по-лошо. Да си там където. Знам къде си. На секретното. Къде съм? Ти даже да знаеш, че съществува това място, сигурно. Сега, добре, че не си споделяме екрана, защото това ще е много честно. В кавички. Да. Да, даже и не е интересно. Да, наистина. Ако ме видиш, лошо. Ако ти ме видиш, лошо. Аз така. Наистина. Ако се видим двамата, най-лошо за теб. Да, защото не сме херобайци, да сме някакви безсмъртни. Оф, не мога да те да... Кой казал, че аз не мога да съм херобрай? Не, че съм. Да, наистина. Аз играя често. Играя фейр. Той аз. Аз съм фейр човек. Мога да имам хакове, мога да съм си ги слава, не ги сбършвам. Но не съм избягал от тебе, защото ме вече ми пис. Знаеш, последната минута пускам. Добре. Близко ли бях? Аз не знам. Вау. Супер полезно, брат. Супер полезно. Бара, аз те видях. Ти си мислиш, че можеш да дадеш през стени ли? Да. Много си. Да, мостра! Време е да танцуваме! Ще танцуваш. Каратето ще танцува. Още 2-3 хода и... Просто ще ти... И ще ти кажа после, като спра видеото. Още 2-3 хода хора и спираме. Да, и сега пистолет и нож. Пистолет срещу нож. Ти си с... Знаеш какво? Аз съм... нож и две. Пистолет и нож срещу пистолет и нож. Аз съм с нож, ти си с пистолет. Само. И после е пак с пистолет и нож. Хаос 2. Къща 2 болници. Да, естествено. Мега като място. Всички. Аз също мога да почна се... Аз не се крия, аз търся. Ти си човека, който се крие. Аз играя фейр. Това не е много фейр, ама... Какво да кажа? Фейр е да си ходиш и като те намерят
да се молиш на Бог, че няма да те убия или застрелям. Според зависи. Добре, сега. Не, така не е честно. Това не го броим, просто и го да, това не го броим, хора, това не го броим като руд, което много не е честно, изобщо. Това не го броим, правим същото, ама това не го броим просто. Това не го броим, защото това не е честно. Не искам Workspace, мразя Workspace. BioLab. Знаеш какво? Military Base. Тази карта много иска да бъде избрана. Окей, ще изберем. Да, това са най-обичи. Буквално. Кракът ми. Щеше да се щупи пред сега. Много си си. Какво ти хо-хо-хо? Ще ти е се пак ще това не е Research Facility, това е Military Base. Картата може да се сбърка с Military Base. BioLab може да се сбърка с Military Base. Не, BioLab може да се сбърка с Research Facility. Military Base пак с Research Facility. Да, Research Facility е една фалшива карта, дето се преспрува на други карти. Буквалното значение. Буквалния на брейка на преносното значение. Да. Той го каза. Уиii! Ножа лети от 2016-та. Кара, what Преиграх се ужасно. Това беше яко. Преиграх се ужасно. Двете срещу двете. Банка може ли? Кой ще... Да. Банка. Ще има банка. Банка ще е банка, де. Още два рунда, хора. Два рунда, осата. Добре, епик дуел почва. То трябва да пусна някаква музика, депресираща. Да, пусни музика за малко. Епик. Оле, се тихо. Пък няма да се крия. Благодаря. А? Гости спел и здраво. Добре, как тази ми го влезе? Сега. Тъй гледам, няма нищо. Тъй, че ли съм фоткам към. Някой ме джойна, не е честно. Сега, мама, махаш английския светло-синята. Оранжевата и слагаме зелената. Човек, някакъв джойна. Къде си ме брат? Така. Не знам къде си. И аз то знам, буквално. И то с двамата не знаем къде си. Някакъв иска да ми трени някакви неща. Къде си бе, брат? Къде си бе? Няма да ти кажа. Ето къде съм. То сме разсея! Някакъв иска да ми тренва и той само не отсепва.
Ще го блокирам. Аз много не е дойна. Не знам. Изхвърлих го. Отвреднах го и той излезе. Майче, Крис. Лоши приятели! Защо си 96 френда в Roblox? Не знам, аз по едно време имах 200 да ги махна. Колко ти е рекорда за френда? 200, защото тогава беше максималния лимит, а вече е 1000. А колко е максимума? 1000? Преди беше 200, сега е 1000. Ще създам 1000 алт акаунта, за да ти френдове. Йеее! Тъкмо. И ги нарича, и всички да се казва Хакер 001 Крис, Хакер 002 Крис, Хакер 003 Крис. Да, и Крис майка видях текста няма да научи. И, ти се тръгна така иначе. Аз влизам в портала така. Аз влязох в портала така, че да е често. Влязох в портала и аз те запомням вече. Това не е често. Това не е често. Това не го приема. Кое не се брои? Ето това тука. Ето това тука, което се случи. Колко свет... Майчо! Ако бяхме се оцелили... Защо да сме толкова криви? Не знам. Това стреляне като Узи... Това май не се седна в първата секунда. Да. Буквално. Това е най-доброто нещо. Да завъртим в кръгове. Ужас! Ужас! Просто трябваше да го направя. Трябваше да завъртим кръгове. Хора! Не знам, сериозно. Последен рунд, хора, и свършваме. Този не беше последен, защото... Сега, това ще е последния рунд, решаващия, защото и трябва да имаме 3 победи. Не знам, сериозно. Да. Какво се каже, че не са? И наказанието е да се сложи кринч профилна снимка този, който загуби. Не! Разкажете ли наказанието? Качваме на тук видео. Не, искам да кринч снимка за един ден на лицето. Така е, че двамата имаме фейс ревю. Не е проблем. Само за един ден. От днеска този момент, като... Добре. С ножки сме. С някаква физиономия така. Буквално. Нещо така просто. Не PlayStation. Тази карта са брутално лоша. Печелиш. Ужас. Това не е често. Това не е често. Това ме любите. Това закрия като... Ниши. Не? Да. Фъкъм. Знам къде си. В никой от шкафчетата си, вау. Аз ги проверих всичките. Не знам къде съм. Не си в шкафчетата. Аз там проверих всичките. Ако не съм в шкафчетата, значи си сляп. Как те пропуснах? Да, иска. Как може да съм на мен? В шкафчетата си. Няма да ти кажа къде съм. В шкафчетата си. Какви шкафчета? Сериозно, аз не знам за какви шкафчета говориш. Лъжеш ме, в шкафчетата си. Не всички шкафчета. Аз ги проверих. Провери още. Не, няма. Подиграваш се с мене.
Нямам как да те, че може да съм някакъв друг. Да си в шкафчето да подиграш с мен, да си при... На подигравка ли ме правиш? Не хаквам. Не, че хакваш, на подигравка ли ме правиш, предмет? Сега, не знам как може да случи точно, ама се ще кренцо. И двамата правим лос. Да, наистина. Айде. Не знам къде си. Ако се ресета... Кело, май френд, какво спъкнах? Къде си? Това не се бъгнах ли? Къде си? Не знам. Как не знам? Знам къде съм, ама няма че кажа. Разбрах къде си. Къде беше? Мона ли за Макарена? Брат, аз съм тъпия тук. Да. Сигурно, защото няма да била за 4 минути. Последната минута екстра е пускал. И те бе. Разбрах. Според мене ще чакам до утре, докато издойде. Подскажи ми. Имаме шанс за 3 подсказки. Не съм го казвал. Няма. Аре, поне една. Горе-долу място. В една от стаите съм. В шкафче ли си? Не. Още една. На открито място съм. На открито място? И си минавам много пъти. В стая. Намерих 1 милион вентове. Тази карта я мразя. Аз... В която ли? Да, минавал съм много пъти, ама е открито. Влизал ли съм вътре точно там? Вътре? Не знам. Минавал си по край и съвсем замъчко си влизал, ама не си ме видял. Първи или втори етаж? Отделно, честно. Окей. Просто отделно някъде намирам някакво място и вуаля. Моя клас почна да се AFK-вал. Защото аз съм АФК. 5 минути. В кафяно И след това намерим. Човек, може ли ми опишеш стаята? Бро. Айде. Крев си сляп. Да, сте сляп. Какво? Сега! Не! Видяхте! Брат, видяхте! Не видяхте! Не видяхте! Не, аз те видях, престроих се, че не те видях. Ти се базикал. Честен съм, казах, не се убих. Аз излизам от града, чао. Аз излизам от тао, чао. И сега е време за последния final boss run. Играй ми се! Обещавам, този е последен. Хакване! Мога да си използвам всичките хакове, които съществуват и които имам на този рунд. Момченце, лошо ли ти е? Чакай, и може... Това ще е най-честно. Да. Тоест, аз ще имам нож, ти ще имаш пистолет. Първо да се сложим X-Ray-а, Infinite Jump-а, да съм в 100 км в час. Което ще има гадно. Да имам aimbot. Aimbot е за Fortnite. Това не е Fortnite. Да, няма да го използвам. Aimbot не работи така или иначе. Да, сега. Aimbot, банда си с нож. Aimbot. Jump power.
Да. И ти си с нож. Използвай сейв мода, когато си с нож. Да. Чакай да си го цъкна. Не мога да го ползвам прекрасно. Блокирам играта. Не мога да си мърдам камерата. Заради тъпия имбот. Готово. Правих я. Браво. Мога да се кажем автоматично към втория етаж. Браво, бе, много интересно. Качих се отгоре на мапа да те намеря, че не те виждам. Браво. Не ми да се базикам да те виждам. Сляп съм. Имам хакове и съм още лош в играта. Това не е често. Да, наистина. Ако се пусне X-Ray, човека ме телепортира при мене и ако го убия, просто нямам. Телепорт ту! Моки. Защо са толкова идиотски? Не, това вече не. Това не. Аз ще ти вярвам, че ще последния. Готов спечели! Готов спечели! Последен рунд! Колко последен рунд ще има? Знаеш какво? It's a fun... Добре. Последен рунд, който... Какво искаш да направиш? Ти да ме губиш, да караме без край рунда. Не, това е тай. Ако... Който спечели? Хоспитал. И бе, чакай да си изключа X-Ray-а. Готово, нямам X-Ray. Да. Ама имам Infinite Jump, който не мога ползвам, защото нямам много клип. Мога да скачам на високо, да завинаги, ама не мога го използвам, защото то е ниско всичко. Сега. Добре, двоен. Сега сме на хоспиталек. Аз така му викам. Тук някакъв има операция, чакай. Да някакъв му разряза корема. Доктор Никилис. Вау. Сега, на мистери. Аз съм. Ако... Здравей! Това не е чече! Не! Просто те намери! Ами това беше видеото, хора, ако ви е хареса. Добре, чакай да се извиня на Бождар. Това е видеото, ако ви хареса, моля ме лайкнете, абонирайте се.